Обикновено на пешеходните пътеки водачите спират. Тук има такава култура. Мисля, че на някои места даже по-добре, отколкото в Европа. Отново, ако си на колело или на тротинетка, трябва да следиш от нея и тогава минаваш пешеходната пътека. Аз тук ще използвам ето такъв леко начин за избягване на задръстването. И отиваме отпред. С тези камиони по-внимателно, трябва да сме в зоната им на виждане, че си получават неприятности. Първата задача за деня е изпълнена. Трябваше да оставя едни документи тук. Тъй като сега между България и Русия няма някакви сериозни пощенски комуникации, хората използват всякакви варианти да изпратят писма, документи и има групи в Телеграма, в които хората пишат: аз пътувам за Москва през седи къде си, аз пътувам за София през седи къде си, ако има някой нещо да изпрати, ключове, документи, малки пакети. И това сега се използва масово. Аз също така получавах документ от Москва за София, който трябваше да дойде много спешно. И ето, че и аз съм в ролята на куриер в момента. А това беше куриер, обикновен куриер. Сега много е популярен този тип услуга в Москва. Ние си поръчваме буквално едно шише вода. Това, разбира се, е too much. И всичките тези доставки се извършват с такива момчета на електрически, те са като велосипеди. Навсякъде са тези хора в целия град. Движат се абсолютно хаотично по улици, по тротуари, навсякъде. Нещо се опитваха да ги регулират. Гледам, че сега всеки един такъв велосипед си има някакъв регистрационен номер. Сега ето там виждате вдясно на светофара знак, който свети зелено и показва движение обратно, обратен завой. Как се прави обратен завой в Москва и в Русия е нещо, което беше за мен такъв лек културен шок. Ако по средата на улицата маркировката е прекъсната, то ти спокойно можеш да направиш обратен завой там. И тъй като разстоянията са големи, булевардите са големи, има места, както ето тук, на които маркировката по средата е прекъсната и може да направиш обратен завой. Това беше интересен такъв момент. Така, обратно към къщи. Ще
Ще мина може би по малко по-различен маршрут, за да е по-интересно. На ТТК разрешението е 80 км в по-голяма си част. И винаги ми е било много интересно как живеят тези хора, на които прозорците им са точно на булеварда. Според мен е доста прашно и доста шумно. Ясно е, че климата не позволява в Москва движението на мотори през зимата, но пролета като че ли нещо се отпушва и мотоциклетистите стават хиляди. Ето така са обозначени местата за паркиране. Номера на зоната 03, там не се вижда, 0303, 380 рубли в час или 200 рубли през уикенда. Заградена със синя маркировка. Реших да мина за вкъщи през Москва Сити и оттам през Кутузовски булевард, Рублева, Успенска и вече вкъщи. Москва Сити напред. Сега обърнете внимание на светофара, който е леко в ляво от мен. Има стрелка за на ляво. Това е другия културен шок, който изживях тук. Ако има допълнителна секция, се минава само ако допълнителната секция светне зелено. А не както при нас, когато свети зелено и няма стрелки, то минаваш във всички посоки. Това е интересен такъв момент за Русия. Москва Сити отново се строи. Сега ще направя един ляв завой. В Москва Сити има специален паркинг за мотори, е тук в ляво след бариерите, който започва да го ползвам. Моторите в Москва и в Московска област паркират безплатно на държавните паркинги, в такъв смисъл улици, такива паркинги като това, в който има част, през която минават мотори. Ако, разбира се, искаш въпреки това да паркираш на платен паркинг, моля. Но като цяло паркирането е безплатно. Интересното е, че е безплатно и за електрически автомобили. А ние вече сме с такъв. С Ира се мъчихме да разберем какви са документите, които са необходими, за да получиш разрешение да паркираш електрическа кола в центъра на Москва. Оказа се, че няма нужда от абсолютно никакви документи. Полицията, която проверява дали си паркирал правилно, всъщност това не е полиция,
е център за управление на движението. Те имат достатъчно информация, че тази машина е електрическа и не бяха необходими абсолютно никакви разрешения за паркиране в центъра. Вече го пробвахме доста пъти, работи. Аз правя тук един кръг от другата страна на Москва Сити, другата страна, която е отворена към река Москва. От тук до почти вкъщи има една магистрала, която е платена, носи от Москва Сити, което е центъра, до вкъщи за около 30 минути по тази магистрала. Цената е 600 или 700 рубли за едната част, плюс още около 300 за втората част, 900 рубли, 10, 11, 12 евро. Но ако искаш да спестиш време, това е идеалният вариант за такъв тип преход от центъра до вкъщи. Сградата вдясно е нов офис на Сбербанк. Над нас отново ТТК. Вдясно зад перилата е Москва река. Се вижда много добре. Москва Сити от другата част към реката. Продължава да се строят небостъргачи. Ето двата, трите напред, които се виждат. Когато пристигнах в Москва преди 6 години, не съществуваха. Това в дясно, от другата страна на реката е хотел Радисън. Миналото се казваше Украина. Сега е Radisson Collection. Управителя на този хотел е българин и е най-добрият хотел в Москва. Много често печелил награди за най-добра закуска, най-добър хотел, какво още не. А от пристанището пред хотела тръгват корабчета за Москва река, които отново са на Радисън. Най-добрите корабчета за такъв тип разходка по реката. Някой вечер имат и програма, вечеря. Общо взето едно доста така достойно прекарване на вечерта и за гости на Москва, които искат да разгледат града от към реката. Наляво от мен тези здания, които са високите, синьото здание, там сивото и така нататък, това е Арбат. Новата част на Арбат. Четах, че ето това здание, което е тук до мен, в ляво, ще бъде разрушено. Това е било някакво такова знаково здание за Москва, но казват, че вече е приключил своя жизнен цикъл и
ще го разрушат. Кутузовски проспект. Отново хотел Radisson Collection. Това е може би най-основният булевард в Москва. Колегите са ми разказвали, че да си купиш апартамент, е трябвало да минеш някакви проучвания, тъй като от тук минават кортежите на президента, на министър-председателя, когато ходят някъде в чужбина. И просто не е било така лесно да си купиш апартамент, който гледа към самия булевард. Сега напред, точно пред нас е Триумфалната арка. А вляво от нея се намира парк, който се казва Поклонная гора. Виждате колко е широка разделителната лента между двете платна. Това не е случайно. По средата минават специални автомобили, или линейки, или полиция, или депутати. Не знам дали ще успеем да видим, но лентата се ползва за такава цел. Ние завиваме надясно към Рублево-Успенское шосе. Рублевское, Рублево-Успенское е след МКАД. До там е Рублевское. По повод магистралите, които излизат от Москва, има няколко големи магистрали. Една от тях е до Петербург. Тя е готова от Москва до Петербург, без изключение. Миналата година лятото откриха участък, който беше около Твер. И тя вече е 100% готова. Разстоянието от около 700 км се взима за 7 часа. 6 часа и малко, 7. Когато първия път пътувах по тази магистрала, се оказа, че няма много бензиностанции. И тези, които съществуват, мисля, че са една или две някъде по средата, имаше огромни опашки. Наскоро ходихме, това вече не е така. Има вече доста повече места за зареждане, за електрически автомобили включително.
Втората магистрала, която е готова, е от Москва до Нижни Новгород. Магистрала Восток. Тя стига до Нижни Новгород. Идеята е да я продължат и нататък. Мисля, че чак до Екатеринбург. Москва, Нижни Новгород е около отново 680-700 км. Другата магистрала, която е така готова, ползва се, това е магистралата на юг, която отива за Сочи. Сега те я наричат магистрала, до някъде е реално магистрала в вида, в който ние я знаем. След това започват едни кръстовища с кръгови движения, т.е. аз не би го нарекал магистрала. Там разстоянието вече е голямо, огромно, това са 2000 нещо километра. Взима се на 2 дни. Единият вариант е с пане в Ростов. И общо взето това са големите магистрали извън Москва. Има още такива, да ги нарека, шосета, като Новорижско шосе, Киевско и така нататък, но те в един момент свършват във вида си като магистрала. И оттам нататък започват едни шосета, в които има светофари, минават през населени места и не е никак комфортно. Но това е положението за сега. Вече сме на Рублево-Успенска, шосето, което ни води в къщи. Много ми харесва, напомня ми нещо за Европа с тая зеленина в ляво и вдясно. Сега на Рублево-Успенска също има понякога задръствания. Аз също така карам, много често съм виждал това от други моторчи. Общо взето тук може да се минава съвсем спокойно или в ляво, или в дясно. Широко е. Така че не е проблем. Това шосе изглеждаше в този си вид, в който е сега. Миналата година решиха да го направят ремонт и преасфалтираха цялото шосе. По повод ремонтите на местата за движение в Москва, правят се ремонти непрекъснато навсякъде. Имах такъв интересен случай преди 2 или 3 години, по време на репетицията за парада на победата на 9 май. Един танк беше направил обратен завой на Тверская, а това е улицата, на която те се подреждат преди да влезат на Червения площад. Един танк беше направил обратен завой и беше разрушил доста сериозно асфалта. И направиха ремонт на цялата улица. За една събота и неделя. Гледах снимки в интернет. Работеха армия от машини за асфалтиране, камиони, хора. Разстоянието, на което асфалтираха, беше около 5-6 км. Точно за една събота и неделя. Тверская е доста възлова улица в Москва. Това е нещо като Шанзелизе в Париж. Такава е и Тверская за Москва. Много магазини, много бутици, луксозни стоки, красиви сгради.
Така че за тях беше много важно да изглежда добре улицата.